Здравейте и честита баба Марта! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за съдбата на Северен поток 2 и значението му за енергийната сигурност на Европа. Ще видите също и вълнуващи моменти от церемонията за връчване на наградите Златен глобус, където беше номинирана българката Мария Бакалова. Започваме с новина от последния час преди това. Бившия френски президент Никола Саркози беше осъден на 3 години затвор за корупция, 2 от тях условно. Ефективната година Саркози може да излежи у дома. Той беше признат за виновен за опита му да подкупи магистрат, като му предложил престижна работа в Монако срещу информация за криминално разследване срещу неговата политическа партия. Бившият президент има право на обжалване. Сега вижте и другите водещи събития от деня, събрани от Биляна Бонева. Придвижването в Чехия вече е строго ограничено. Заради растящия брой на заразени с COVID-19, властите удължиха извънредното положение. Новите мерки ще действат 3 седмици. Хората нямат право да напускат кварталите, в които живеят. Изключения се правят за спешни случаи и за ходене на работа. За 3 седмици затварят и повечето магазини. Всички ученици преминават на дистанционно обучение. Причината за новия пик на зараза в Чехия е британски вариант на COVID-19. Миянмар, свалената с военен преврат лидерка Аун Сан Су Джи се яви пред съда дистанционно. От 1 февруари тя е държана на тайно място от хунтата. Към нея е подигнато още едно обвинение за разпространяване на информация, която може да предизвика страх и тревога сред населението или да наруши общественото спокойствие. Законодателството, на което се позовава съда, е от колониалната епоха. Следващото заседание е на 15 март. Вчера Миянмар изживя най-кървавия си ден от началото на протестите. 18 души загинаха при демонстрациите срещу военния режим. Доналд Тръмп се яви на официално събитие за първи път след напускането на Белия дом. Бившият американски президент произнесе реч във Флорида. Тръмп загадна, че ще се кандидатира отново за Белия дом през 2024 година. Той заяви още, че няма планове да прави нова политическа формация и потвърди, че републиканската партия е обединена. Искам да знаете, че ще продължа да се боря редом с вас. Ще продължим да правим онова, което правим от началото, да побеждаваме. Не основаваме нови партии. Знаете какво повтарят? Той ще направи нова партия. Ние имаме републиканската партия. Тя ще се обедини, ще стане по-силна и отпреди. Така че няма да правя нова партия. Това са фалшиви новини. Тръмп отправи критики към наследника си Джо Байден, че е имал най-неуспешния първи месец в сравнение с всеки друг президент. Администрацията на Джо Байден преразглежда политиката на Съединените щати по отношение на тръбопровода Северен поток 2, предназначен да транспортира руски природен газ до Германия под Балтийско море, след подновяването на проекта за 11 милиарда долара през февруари. Какво повече известно, освен думите на говорителката на Белия дом Джен Псаки, че президентът продължава да вярва, че Северен поток 2 е лоша сделка за Европа? Ще разберем сега от Маргарита Асенова, експерт по енергия на политика във Вашингтон. Здравейте, Маргарита, и честита баба Марта. Нека да кажем, че по времето на... По времето на Доналд Тръмп, чрез актове на Конгреса, беше спряно временно строителството на Северен поток 2 и бяха наложени санкции на компаниите, които участваха в изграждането му. До сега администрацията на Байден всъщност не е налагала такива санкции. Имаше направени някои знакови изявления, но все още не е ясно каква точно ще е политиката му. Има преговори, казват, с Берлин, но какво всъщност става? Администрацията на Байден всъщност наложи санкции на същия руски шлеп Фортуна, който в момента полага тръбите на Северен поток 2, но по друг закон. По закона за военния бюджет за 2021, от който е част закона за санкциите на Северен поток. Закона за защита на енергийната сигурност на Европа. Този закон, този доклад беше внесен в Конгреса миналата седмица, и в него ясно е записано, че корабът, шлепът Фортуна нарушава изискванията на Америка да се спре
строежа на този поток. Фортуна и нейният собственик са отново под санкции, този път върху два режима. Единият, който беше наложен от администрацията на Доналд Тръмп в последния ден на администрацията на 19 януари. И това е по съвсем друг закон. И сега по закона за военния бюджет. Какво означава това? Това означава, че всеки кораб, всяка компания, която помага на Фортуна да постави тръбите, ще подлежи също на санкции. Санкциите са автоматични, те са задължителни, те не се избират от правителството дали да влязат в сила или не. В момента, в който се подаде информацията в Конгреса, тези санкции автоматично влизат в сила. В момента има 16 кораба общо, които работят в Балтийско море. Вероятно всички те работят по Северен поток. Повечето от тях са руски, с две изключения, за които ние все още не знаем дали са свързани с Северен поток 2 или не. Но всички тези кораби ще бъдат автоматично поставени под санкции. Другото, което се случва и което не е много известно, е, че администрацията на Байден преговаря с германски компании, с други европейски компании в момента, защото по закон те са длъжни да проведат консултации преди да наложат санкции. 18 компании вече са се отказали и са се отдръпнали от проекта или се подготвят да се отдръпнат от проекта, така че резултатите са много ясни. Тръмп обаче водеше политиката Америка на първо място и нямаше блестящи отношения с канцлера Меркел, но тази ситуация вече не е актуална. Северен поток е завършен повече от 90%. Възможно ли е наистина да бъде спрян? Възможно е да бъде спрян. Все още не е късно Северен поток да бъде спрян. Фортуна ще има нужда от 5-6 месеца, за да завърши поставянето на тръбите в Балтийско море, което е достатъчно време, за да се спре Северен поток напълно. Компанията, която трябваше да издаде сертификат за експлоатация, се отдръпна от Северен поток. Тоест няма агенция, която да издаде независима експертиза и сертификат за експлоатация. А това е много важно. Без такъв сертификат тръбата не може да бъде вкарана в експлоатация. В същото време Доналд Тръмп, който действително много навреди на отношенията между Америка и Германия, сега поставя една много важна задача, много трудна задача пред Байден да възстанови тези отношения с Германия. Но Северен поток не е компромиса, който би трябвало да се направи, защото от този компромис ще спечели само Русия. Ще загубят централноевропейските страни, ще загуби Германия, защото ще бъде подложена на много по-голямо руско влияние, не само енергийно и икономическо, но също и политическо и от гледна точка на стратегическа корупция, която Русия изнася в Европа. Ще загуби Украина, разбира се, защото ще спре целият поток на руски газ през Украина, но този поток, тази тръба, както Байден каза, е много лоша сделка за Европа и неговото отношение по този въпрос не се е променило. Отношенията с Германия ще трябва да се оправят по други начини. И както вече знаем, войските на Америка ще продължат да стоят в Германия. Няма да бъдат отдръпнати, както искаше Доналд Тръмп. Но тук вината си е на Германия, която започна този поток в несъгласието на 20 европейски страни и срещу интересите на европейската енергийна сигурност. Този проект, огромен проект, поставя един друг въпрос, също доста значителен. Партньорството на Германия с Русия в светлината на присъдата на затвора на Алексей Навални повдига темата за съвместимостта между бизнес интересите и отстояването на демократичните принципи. Как ще коментирате това противоречие и как гледа на него Вашингтон? Германия има много работа, която трябва да свърши по този въпрос. Потокът, Северен поток започна през 2015 година, след като Русия завзе Крим и след като руски войски под маскировка нападнаха Донбас и завзеха част от територията на Украина. Въпреки всичко Германия отиде напред с този план, в противоречие с
принципите за сигурност на Европа, принципите за сигурност на енергийната сигурност на Европа, както и желанието на, и мнението на, на НАТО и Северо и Атлантическия съюз да се, да се прекрати този проект, за да се, за да се спрат възможностите на Русия да влияе върху страните в, в нейното, в съседство на Русия. Така че това не е нов въпрос. Германия ще трябва много сериозна работа да, да свърши по въпроса как си сътрудничи в Русия и дали това сътрудничество е в нарушение на принципите на Европейския съюз. Да. И накратко, действително ли ако се реализира този проект, ще бъде нарушена енергийната сигурност на Европа? Германия няма да бъде повече зависима от Русия, защото само 18% от природния газ, който ще бъде доставен по Северен поток 2, ще остава в Германия. Останалата част ще се транспортира към Чехия и от Чехия към Централна и Източна Европа. Той ще се смени само посоката на доставяне на руски газ, но, но няма да се, да се доставя много повече газ в Германия. От друга страна, в момента Европа е зависима около 46% от природния газ, който Европа внася, идва от Русия. Но Русия е много по-зависима от Европа да купува нейния газ, отколкото обратното. Тоест, тази зависимост е взаимна, но, но Русия е много по-зависима от Европа, защото това е основният пазар на руски газ. Около 70% от всички руски газ, който се експортира, идва в Европа. Тази взаимна зависимост обаче се използва от Русия, а не от Европейския съюз. Русия използва с цел да подрива сигурността на, на Европа, както в енергийно отношение, така и в, както и физическата сигурност на Европа. И използва и да изнася корупция, използва и да подкопава политическото доверие в европейските правителства, докато Европа не се възползва от своето предимство в това отношение и се остави на Русия да я манипулира. Това трябва да се промени. Благодаря ви. Дадохте теми за размисъл на европейските политици. Благодаря за коментара. Благодаря. Ирак се готви за историческа визита на папа Франциск. Независимо от пандемията и опасността от тероризъм, в петък Свети Отец ще се отправи на първото си пътуване в чужбина от 15 месеца насам. От миналата седмица в Ирак действа вечерен час заради COVID-19. Иракското правителство увери, че ще гарантира безопасността по време на папското посещение в страната. Повече за визитата разказва Биляна Бонева. Трескава подготовката че в Ирак за папската визита. Асфалтират се пътища, поставят се ограждения, възстановяват се разрушени сгради. Улиците са украсени с портрети, банери, с знамената на Ватикана. Що се отнася до сигурността, подготовката е огромна. В Мусул, който преди 7 години беше провъзгласен от джихадистите за столица на така наречената ислямска държава, реставратори се надбягват с времето. Надяват се да успеят да възстановят разрушените църкви. Това място беше пълно с живот. Децата ходеха на църква, пазара тук беше пълен. В миналото имаше много живот тук. Хош Албея, площадът на църквите в Мусул. В него са разположени 4 християнски храма. Ето тук пише, влизането забранено според наредбите на ислямска държава. Някои от църквите се използваха за трибунали, други бяха затвори. В Наджаф папа Франциск ще се срещне с аятолах Али Систани. 90-годишният Систани не се появява публично. Много рядко приема гости и отслужва седмичните си петъчни молитви чрез свой представител. Искаме да покажем с посещението на папата, че се отказваме от сектантството и че тук в Наджаф уважаваме всяка вяра. За 3 дни папа Франциск ще измине 1650 км, повечето по въздух. Програмата му е толкова амбициозна, колкото е историческо и самото му пътуване. Багдад той ще отслужи литургия в катедрала, пострадала от атентат през 2010-та. Меса на Светия Отец ще има и на стадион в Ербил, столицата на иракски Кюрдистан. Там има много християнски бежанци, избягали от ислямска държава.
Предполагам, че и вие сте следили с вълнение връчването на наградите Златен глобус. Макар че Мария Бакалова не успя да спечели статуетка, името й беше споменато няколко пъти по време на церемонията. Българката беше сред номинираните за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл. Златен глобус получи филма, с който Бакалова стигна до световната слава, Борът 2. Саша Баран Коен взе награда за най-добра главна роля за изпълнението във филма си. Вижте повече. Борът и Земя на номади са големите победители на 78-те награди Златен глобус. Името на Мария Бакалова обаче беше споменато специално. Българката беше номинирана в категорията за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл за участието си в Борът. Звездна компания в тази категория и правеха Кейт Хъдсън, Мишел Пфайфър и Аня Тейлър-Джой, както и Розамунд Пайк, която спечели наградата и поздрави специално Бакалова. Мария, поздравления за блясъка и смелостта. Саша Баран Коен, който получи Златен глобус за най-добър актьор във филмова комедия или мюзикъл за ролята си в Борът, благодари на целия екип за куража. Този филм нямаше да бъде възможен без моя партньор. Един нов талант, появил се от нищото и оказал се комедиен гений. Говоря, разбира се, за Руди Джулиани. И още веднъж на тази церемония светът чу за България и Мария Бакалова. Когато водещите споменавахме за церемонията и Еми Полер спомена за Мария Бакалова и за нейната историческа номинация за Златен глобус и какво означава това за България и за българското общество, което беше невероятно да чуеш името, да чуеш за страната си по време на Златните глобуси. Заради пандемията, церемонията по раздаването на наградите Златен глобус беше виртуална с водещи комедийните актриси Тина Фей и Еми Полър. Те водиха от двете крайбрежия на Съединените щати – Нью-Йорк и Беверли Хилс, където традиционно се провеждат наградите. Присъстваха само абсолютно необходимият персонал, както и звездите, представящи наградените. Това беше всичко за днес. Останете сега с България в 60 минути. Ще се видим отново утре. Приятна вечер!